Здравейте всички, аз съм Монти Тайскрим, а ние сме в джунглата в Мол Русе, където вие трябва да дойдете, за да си изкефите на най-човешките папагали. Кажи здрасти! Има едно парче, което уникално го харесва и почва да танцува. Чакаме и в Мол Русе на третия етаж, всеки ден с пеене човеци. Намеяш! Нападам! Така ли? А това каква порода? Ара. Колко са хубави. Ма си хубави.